Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ивка Бееба. Вие сте с поредния епизод на Ивка Бебе Подкаст, преди да започвам, както всеки път, искам да направим един енос и то е, че ако и ви искате подкаст, ако искате такова готино студио като моето, ако искате готино осветление и екип пълен с идеи, студио VoiceBG е вашето място, както и да се абонирате за новия ми канал Ивка Бееба Клипа, в който ще качваме много пиперливи работи. И нямам търпение да представя следващия ми гост, който е Ник от Гласа на България. Така те представям, защото така стана по-достъпен до широката аудитория. Как си първо? Благодаря ти, че приема моята покана. За Съпра, мен е и Аз благодаря, че ме поканихте. Като цяло, вие сте ми първият подкаст и си ми първата. Аз, аз съм първата. Снимам го за втори път това нещо, защото човекът е зад камера е перфекционист. Обичам... <laughs> Обичаме перфекционисти. Кажи ми, ако живота ти беше песен, коя песен ще да е? Welcome to the jungle на Guns N' Roses. На Guns N' Roses, класика в жанра. помниш ли кога е чул за първи път тази песен? А, бяхме пред, а, пред, Александър Невски с баща ми и я пуснаха по радиото и аз бях, боже мой, какво е това? викаш да, какво е това? Какво става? Да, да. На колко години беше тогава? Може би да съм бил на 12 някъде. От тогава ли се зароди любовта ти към този стил музика или доста по-рано? Не, тогава поисках да, да, се науча как крещи, защото интрото там има едно, което да. е супер високо и той реално прави фрай скрим, нали? И много хора не знаят, че той скримва. Да но преди това, преди това се кефех на, на метала, гледах като малко, гледах много кетч и трите 3DX и 6, с Моторхед uh, да. и да, Моторхед са ми любима банда. Значи, мисля, че да, тук няма да изненадаш никой момче, защото всяко едно момче, дори момчета в момента, в които слушат по-фок, се заребяват първо по рок. Не да, се забелязва. И, да. Има, има такова Има, нищо, да. да. първо по рок и то точно от кетч. Да, И да. А, кажи ми сега за гласа на България, как ти се завъртя живота да попадеш в такова готино реалити? Сърсен ефект ли беше цялата работа или по-скоро случайност? Ами някакси и станаха така случайно нещата. Никога не съм... Аз даже и телевизия не гледам реално. М -м -м. И а, просто мисля, че моята банда а, заслужава да бъде чута и а, трябваше да, да се намери някакъв начин. Ние ще оставим линк долу в описанието, за да могат да видят хората какво правите, защото вие правите готина музика. А колко гледания има последната ти песен? последната ви на бандата, да, да. мисля, че към 6 хиляди, бяха към 2, а, но сега с гласа почват Посъх да, да, да... намират, дори не я промотирам, да. но почват да коментират, да се кефят и така, защото е малко по-различно от а, цялостния стил в, а, в България, тук се слуша малко по-тежко от това, което ние правим. Точно това си говорихме с теб, че рока някак си, нали, а, всички обичаме штурците и сигнал, но модерния рок, той, който сега навлиза, някакси все още не е общо прието. И защо се случва това? В едва ли хората слушат само по-фолк или само рапа, за мен е, музиката се дели на хубава и на тая, която не бих си познала. Да. Но рока някакси не успява да достигне до повече хора. Ти ли някакво обяснение за това? Ми, нямам някакво обяснение. Uh, в Underground, който е най-силен към рока и метала, тук да. се слуша много тежко, почти няма чисти вокали, има само яко крещене и хората mm -hmm. обичат, uh, uh, както в казано, казват да има яко сеч. <laughs> <laughs> и да, и, аз винаги съм смятал, че трябва да си има място за всичко, нали, кефа се на скриминга, кефа се на екстремните вокали, mm -hmm. но за мен трябва да има част, която е по-нежна по -по по и, и, и по-лирична и да има място, където просто си трошиш главата. Да, и късаш ризи. Абсолютно, вече. да. А, нека да се върна в товато десо, как се зароди желанието ти да бъдеш изпълнител, ти изфириш, а, нали... Ами свирам Оправи малко. Май, сега, да. сега, сега, сега се уча, но, на, а, на, китара се на уча, китара, защото да. вече си имаме репетиционна и там си остават китарите. Айде, да. И... Ферлия, да, ви е... Дай, да ви върви. Благодаря, благодаря. Да, и а, сега почнах лека полека да се уча, защото ми идват някакви идеи, без да мога да свира и почвам, а, тук ми харесва това, тук ми Не ги ли та наникаш първо? Та наникам ги, да. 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 Някакъв... Почат, а, при нас е странно, защото аз измислям мелодия, като пишеме песни, а път е инструментал и върху него се мисля. по Пъти сега ми идва някаква мелодия, Казвам им я, казвам примерно тук може да е туф, -туф Да. И, и, и почва така да се слушва. Тоест, ти участваш в целия процес, не примерно да ти дадат един готов инструментал, ти да се включиш малко в текста и нали, да изпееш. Да, всеки си има... Аз си измисля мелодията и текста. Ако някой има някаква готина идея за, за текста или за мелодията, казва я. Всички работи, всеки работи по неговата част, но може да помага и на другите. Това е страхотно, да. не знам ли се запознат, но а, повечето българска музика, сега няма да говоря за световната. Повечето изпълнители не участват в този процес, те да. им дават една готова песен, и те просто и възпроизвеждат да. в студиото. Нали? Да. А, а, а за мен по този начин се губи емоцията. Абсолютно. М някакси ми е странно, прино, да изпееш нещо за любов, или за раздява, или за убийство, дори и да без да И Да, да не го... Не си го усетим. Да едно да, да, да не се го правили. Да? Така, кои са твоите силни страни? А, мъртвата тяга и клека. Добре, това не го очаквах. Да, реално съм доста искрен с хората и те понякога не го харесват. Мисля, че и това е слабата страна също. Това защо да е слаба страна? По-скоро искренността е нещо, което в uh, 21 век е как да кажа, изгубена кауза. Ми да, но хората не, не им харесва понякога. Не, не знам, може да си болезнено искрен. Има ли моменти, където да приключваш приятелство или взаимоотношения заради искренността ти? Да. Преди Бях а, много по-зле от сега като отношения с хората. А, сега почнах да чета някакви книги за как да се държим нали, по-спокойно -по и да, да не ги атакуваме толкова много. И съм губил реално доста скъпи приятели. Имах един приятел, който живее в, а, в Англия и той вече не ми говори заради... Искреностът. Еми, не само искреност, но като цяло да. Ако нещо не ми харесва, аз и го казвам. И просто съм бил много рязък с хората. И сега: а, Искаш да, може... да кажеш, че си по краен Да. По-скоро. Да. Добре, как такъв един краен човек успява да се да бъде хологенна сме с още хора, за групата говоря. Ами, винаги ми е било, било мечта да, да, да намеря нещо, което си е мое. Mm -hmm. И. Ам... Просто групата винаги съм усещал, че мога да пея, дори когато бях малък и не, и не се спрах толкова добре, нали, то пееш, мислиш си, че е яко, записваш се и то е много зле. Обаче, винаги <съкък> съм да. се случва, да. Винаги съм усещал, че, че това е моето нещо и просто ми е давало пълни ми е душата. И а, след като. Имах две банди преди, преди няколко години. Се които, намерите да се намерите сега, сега. Да, не се получаваше с тях. Винаги не беше това, което аз исках. Mm -hmm. И пак бяха по-тежки нещата, нямаше това лиричното, което е. И се свързаха с мене. Понеже аз карам мотор. Свързаха mm -hmm. с мене от там от моята групичка че искат да им направим химн. Да. Оттам е първата ни песен пак, бе? която е нали, глутница. И ние нямаме фенове, имаме глутница. И всички са задружни. <laughs> и а, свързах се с едно момче, което бяхме преди време в... А, имаше едно училище такова за рокаджи. И аз се Може запознах... Да, да, Rock School. А, което е много яко. А, организация там. Ходиш на уроци, събират деца и те правят заедно песни. И има концерти. А това сега продължава ли? Да, да. да, да. Супер, много право, е яко. Да. И правят такива фундации... А, Печелят а, у, от някакви участия, печелят а, пари, за да запишат песен в тяхно студио. Браво, И препоръчвам бе. го на абсолютно всеки, който иска да се занимава с, с музика, а дори да не е рок. Точно това, че има пространство, където някой може да, ако иска да се научи, защото, не знам, ти вокален педагог ли си, си намерил в началото, преди да намериш това училище? или? Ами, там отидох да, да хода на уроци, защото. Да. Ам, виждах, че не се спра много добре в някои сфери. Нали? Отдаваше не. ми се, обаче исках да разбера как точно се случват нещата. А, това беше в момент, в който аз почнах да пиша песни. Mm -hmm. А, имах Но колко години едно... години си бил тогава? Не знам, много малък. Може би да съм бил 8-9 клас Но някъде. Ти да. там където буска хормона най-тежко. Да. да, и там бях скъсал с едно гадже. Тогава се пишат това най-хубавите да, перси. Да, да. И яко депресия и разбито сърце, и почнах един ден бях застанал и си от дръговата в банята и то като тактуване. И, и, и написах пър, първото си нещо. Метроном ли се казваше да, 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 да точно като метра работа? И, и викам обе това, това става и намерих Rock School, А, И там имат една дъска, на mm -hmm. която търсиме си вокалист, търсиме си китарист. И имаше две момичета, които а, бяха написали номерата си и си търсят вокалист. И започнахме с тях да. Тук като Джобс Беге за да, музикант. Да, много яко, много яко. много яко. Гледай как живота обаче е да си знае работата. А, кой е твой стил? Ами, альтернатив, метал и рок. Това е по-скоро. Е, да. А има ли стил, в който би е експериментирал, да кажем, рап, да кажем, поп-фолк няма да те питам, защото мисля, че е изключително далеч от тебе. Ами, то точно това е альтернатив. Аз затова го харесвам, че да. в метал и рока може да вкараш рап, може да вкараш дори Регето ритми, които са, нали. Чаота да, ние имаме такава песен, която е да. с а, такива тър, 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 е. ритми на припева? И в първата ни песен имаме народно пеене. Което е изключително. Да. Да, да. Тебе не те е страх от експерименти. Не. Няма нещо, което не би имплементирал в някой твой музикален проект. Да. да. А има ли човек, с който никога не би направил дуете? С който никога не бих да. направил доете? Ами не мисля, че има такъв човек. А човек с който си мечтаеш да направиш дуэт? С който си мечтае. А, Джикоби Шарикс от а, Папа Роуч. Той ме Папа Роуч, да. между може друго тая група. Аз съм израсла с много хора ще, ще ме гледат така на кръв, защото аз ти казах и при малко, повечето хора ме свързват с поп-фолк, но имаше една песен на Папа Роуч Getting Away with the Murder. А, да, да. Уникална, и тя беше да. от да. Е, това пак и аз съм гледала кетч, въпреки, нали, че съм момиченце. Соф играше и си или си част от отбора? Част от отбора, част от гутницата. Част от глутницата. Абе, да. изглеждаш ми на човек, който е по-скоро обичаш да се запазваш в себе си, си а, и си. И над обаче в а, хубавия смисъл на думата. Че си държиш а, на твоето си мнение? А правиш ли компромиси? Умееш ли да ги правиш или се научиш? Вече веч, веч се научи. Колко време ти от мен? Доста. <сълт> Много. Направо, то, и то най-близките, що ме, два ме търпят като семейство и приятели, и сега да не говорим за други хора, които не ме познават. Да. И... Със сигурност трудно се да. намира златната среда, в която мога да кажа, това първо не ми звучи добре, ама, айде от мен да мине. А, има ли с някой от групата, който, а, примерно, си изключително близък и постоянно излизаш и си на кафета, а, коледи, нови години или по-скоро ами... чисто работно? Със да, С, всички сме приятели. Най-близка най, най ми е певицата в банта, която ми е приятелка всъщност. Да, вие сте сега. Да, да. Вече. Колко време? Три години. Някъде. Три години. И тя не знае точно, и аз не знам но точно. Но вие не знаете кога точно е да, връзка. Да. с Сега ще поговорим за любов. Но а, ти как се определяш като демократичен или кибрит ли е по-скоро? Ами тя, аз, със сигурност ще ме оправи като ли? Мисля, че съм си яко, яко паля, но... А бързо ли се гасиш? Да, това да, е добре. Да. Защото Прощава. има хора, които с нали, по памет по 3-4 години, ти помниш какво направя при месец. А, аз помня, <laughs> да. не забравям, но и, но и прощавам. Помня, за да мога да прощавам след това. Да, между другото, има, има лойка в това. Музиката в България. Има ли нещо, което не понасяш? Не ти говоря като стил, а като по-скоро шоу-бизнес, по-скоро менталитет дори на аудиторията. <laughs> не понасям това, че не са задружни хората и плюят много. Ам, особено в, дори в метал сцената си има mm -hmm. една да групичка, пидаш? която е само тежко и не ти позволява дори да ходиш да, на концерти и ти се смеят за някакви неща. Стига бе. Да, преди да влезна в гласа, някакви хора са ми говорили как не искат, защото те са много тежки, много тежкари и така нататък. И Ние ти, по... ти не... вие реално сте, деца се вика от една сфера, да. вие сте от едно семейство да. и се делите да. на групички. Добре, бе. няма ли някаква комуникация? Те да знам, защото, нали, айде по-фолк, се, сега за тях ще говоря, защото там съм по-запознат. Те също имат а, да дразги помежду си, но някак се успява да, се, да са заедно и да бутат напред. Да, и бутат заедно, организират се, правят постери, промотират заедно точно, и се развиват точно, заедно. Да, не разбирам защо нещо. трябва да... Но, но го има, което е доста. А, мислиш ли, че това по някакъв начин спира развитието на музиката? Абсолютно, да. Особено музиката в България, То затова няма метал и рок банди, които да са реално известни. А... Трябва повече реклама, Дот... според мен. Да. Доста повече реклама и доста повече такива хора като тебе, които. Защото за мен, е аз това, което видях в гласа, ти си завършен артист. Ти вече а, може би имаш някакви малки неща, но. Ам по интервюта, нали? И, и а, стилът и на обличане вече е изграден. Ти си завършен артист. А какво му коства на един човек да е завършен артист? Защото има разлика между павец и артист. Ами, според мен трябва да. С -със времето се учиш на абсолютно всичко. Не знам дали съм завършен артист. Им, особено от пеенето. имам доста да се развивам и мисля, че гласа ми. Но и ами, за съобщия слушател да ти кажа честно, защото аз не съм чак толкова вдадена в музиката, звучиш много добре, звучиш завършено. А не, не, не ти го казвам само да ти направя четка, просто ти пълнеш сцената. А, има хора, които пеят много вярно, хора, които имат страшни гласове, но няма тая харизма, като изледат на сцената и да... Разбираш се за какво ти го Да, това. за мен понякога yeah. даже е нужно да, да го има това, не е не 100% yeah. нали, mm -hmm. уникален си. А, трябва да го има, особено в рок-н-рол, трябва да е малко малко тук. Това не ти се получи, но е яко. Но яко, да. Ами в крайна сметка няма перфектни хора, това няма и перфектни да. артисти. То, да е, дека, че... За мен това е музиката. А ти перфекционист ли си? Не. <laughs> Тотално не. А претупваш ли нещата или не? Ми, понякога да, но затова сме седем човека в бандата, които да ти кажат, че брат, това не става тук. <laughs> Сгубявате да. някакси нещата. Да. А, реалити формати били влезна в някое друго, например Big Brother. До в момента няма. Бих, но ще ги побъркам там. <същи> Стига бе. Да. Защо така? Изглеждаш толкова доброче. Нали? Изглеждаш ангелче. Да. Това... Ангел, да. Е, Манетка. не е така. С, кои, ми, три, с ми... кои три други личности би искал да влезеш? Три личности. Популярни, може да не са българи на Наскоро uh, разбрах за един артист uh, Иво Димчев се каза. Много е готин. Изключително. Между... За мен този човек е гений. Да. Според мен ще, ще, ще изкарам много добре с него друг? Ами... М Адам Гонти е, ми е друг любим а, вокалист от 3 Days Grace. А, винаги съм черпел много от това, което съм. Реално аз съм се кепил супер много на него. И трети, а, може би Лили Иванова. Ето тук вече останах без думи. Лили Иванова. Да, или Васил Найденов, много обичам Васил Найденов. Българската страда харесва ли ти като музика? Да, и... да. Поскаш, искаш да ми кажеш, че я пускаш в Субота. Синева ми е една от най-любимите песни. Много обичам Васил Найденов и... и си го слушам. Даже исках и го гласа да пея негова песен. И в крайна сметка ти а, до къде стигна го съча, че а, До полуфинали. До полуфинали. Да. Ядоса ли се или... Не, мисля, че съм спечелил супер много. Не съм загубил нищо и за мен Жаки си е тоталният поверител и тя е гласа Позврави на Поздрави на Жаки. Аз гледах финала, защото гледах от части, не успех да гледам цялото предаване, но Жаки беше наистина, наистина страхова. Да, тя е всяка песен, която пее, си е за финал. Да, точно така. Смяташ ли се ти за плейбой? Не, не мисля. Мисля, че съм, както всеки човек, съм по-различен и ам, просто не ме е страх. Повечето хора с едно ги е страх да бъдат напълно себе си. Yeah. А мен просто не ми пука какво мислят хората толкова много. Така ли си от малък? Или в течение на времето някакси свикна с това, което си и се прие и вече не ти пука? Ами винаги съм се мъчил да се приема, защото има неща, които не ми харесват в самия Няма как. Но... Точно, направо да ти направя забележка, тук не да ми кажеш, че всичко в тебе си ти харесва и, и нямаш комплекси. За мен всеки един човек има комплекси. Абсолютно, да. А, и в крайна сметка това не е срамно. Мисля, трябва да се научим да, се, да, да, живеем с тях и да... Да им се кефим. А, не точно да им се кефим, но според мен трябва да се, да се стремим да ги изглаждаме. Вече mm -hmm. да, да, да не сме изградени, защото има хора, Предполагам, ти си се сблъскал с такива хора, които изцяло са изградени от комплекси и плюят чуждата работа. Да. Плют а, чужия труд, което пък ги кара още да се чувстват по-добре. Да. А ти имал ли си хейт коментари? Предполагам, че си имал. О, яко. И как, а, как го приемаш, хейта? Ми. Почти пъти се подигравам, нали? Да, <laughs> хейт коментарите, пращам ги на приятели, смеем се заедно. А, даже в гласа си имаме една групичка, където всеки си праща хейт коментарите <laughs> и, и се смеем за а, Що Щом имат време да го, yeah. да го правят това нещо, аз нямам никакъв... никакъв Жегвалите жегва по някакъв начин? Имало ли някакъв коментар, който виждаш и викаш... Понякога, ако е нещо, което е измислено, имаше коментари а, за това, че на някой изпълнител му е а, увеличен микрофона и че моя глас е бил ви, пипан. Да. Да. Ви, те... Което е абсолютно лъжа и не е вярно. А, говорят едни неща, а, пред тебе говорят едни неща, а пък като, да, като, като са зад сцената, не говорят на тебе и говорят и те плюят. Което за мен е много смешно и да... Що ми е забавно, има да време. А как се спраш с Защото предполагам, че сега си в среди, където има много популярни лица. А, има ли хора, които не са те търсили от години? В един момент Дига телефона. О, кой става, братко? Абсолютно, как си? да. Има. Как се спраш това нещо? Ами. Забавно е. Благодаря им. А, знам, че не всеки има време да ти каже, нали, брат, благодаря и така нататък. Имали mm. сме хуби моменти с а, тези хора. А, те си знаят, ако, ако не са искрени и то си личи. Аз Имаш... нямам никакъв проблем. Имаш ли сито вече да ги отсяваш хората покрай тебе? Не. В смисъл такъв, че ам, допускаш ли лесно хората от теб? Ами, не, не, не допускам трудно е да, да се комуникира с мен. Мъча се да съм по-добър, по но а, много труден характер съм. Аз си го признавам и а, имам приятели, които са ми от детството mm -hmm. а, и ми знаят глупостите и, и са свикнали с тях и знаят как да, да се справят с мен. Но ако е някой нов човек, те винаги си мислят, че аз ги мразя по някакъв начин. Даже с а, участниците от гласа те си мислиха, че съм някакъв тотален задник, защото те си свирят там и си, говората, а и си говорят, аз съм в колата, минавам, отием нещо до туалетната, връщам се и мен... просто ми е странно изведнъж да започнеш и да се отвориш на някой човек и да се снимаш. Ей, тук най-добри приятели сме и така нататък. <laughs> да, да. То в началото. Между другото, аз също съм попадала в такива случки. На мен ми е много странно. Идват някакви хора, които съм виждала един път, Коста, е, снимаме много ти си кефа. Да, смисъл, руша, да смисля, топлите рушата но първо не бих излезла с този човек да. на кафе. Не бих да. споделила, да седна да вечерям с него. Аз съм по същия начин и затова ми е интересно хора като тебе, защото ти сега набираш много скоро човек и съм сигурна, че има. Аз ги наричам такива хора пчелички, <laughs> които като надушат меда, сладичкото, и защото, нали, популярността е мед. Да. Като надушат мъде и веднага почват да се въртат около да, да. Затова те питах ли имаш сито. Има, За, има, има, има. за тия пчелички. значи не да се чувстваш като плейбой, защото аз съм сигурна, че сега са почнали много жени да ти пишат. Ами то и преди си беше така, не, не е само Няма сега. Нещо, сега са повече. Точно това, ще те питам, се пак те даха национален ефир. Да, фир. да. Да, как ти, те... ти, как го поема това? Тя е окей. Okay. Не е като другите гаджета, затова за се понасяме един друг. Търпите се. <ш fate> да, търпиме се. Yeah. <PRIVAL> даже и на нея и пишат, не само на мен. Стига бе. Ама това покрай твоите сега изяви или... Да, да, защото ходим и по интервюта заедно и на концерти, след концерти си говорят с нас. Цениме женската кръста и двамата. Това е много интересно. Да, сега ще стигнем Нямаш търпение. Нямам търпение, ти усещаш си на къде вървим. Да, да. Искам да си поговорим и за тия мъже, които се правят на мачовци, тежкари са, искат да бъдат лоши момчета, сложили са нормани, влизат в заведението, студентски град е техен. Да. Обаче всъщност нещо им куца. Какво мислиш за тия момчета? Еми, той като го сложа търманито и преза и тъйката, това чук за, за този, за да преди няколко дни за чантичките. Бананката. Които са, да, бананката. <laughs> през и тъйк, Да, и малко ставаш еднакъв понякога и не, не си себе си, искаш да се правиш на някакъв къвто не си. Аз съм спортист, завършил съм спортно и около мен имаше само нали, мъже, които нямаха нужда да си казват, че съм мъже, така mm -hmm. че Понякога е смешно, понякога хората се кефнат на такива неща, така че нямам нищо против. А, батките. Батките са, мисля, че един от еквивалентните на, то, на точно на този mm -hmm. сега да не ги обида, нали? Не всички батки са. И те имат нужда любов. Плейбой в кавички, но аз, понеже забелязвам по заведените, точно така всички изглеждат по един определен начин. Сложили са бялата риска, сложили са крой в на, на краката и се чувстват. Да. И кев кеф. Еби, да, правилно, ето, примерно твоя стил е много по-различен. Дори на, на обличане, дори на изказ, дори на аз предполагам, че нали, ако се заграждаш с някой, ако флиртуваш с някой, няма да си по дефолт, mm -hmm. а, какъв е. Дай някакъв съвет на тия момчета за свалки. За свалки. О, не знам. Аз принципно пея или пускам някоя моя песен и така става. Така, така ли правиш? Да, да. Значи момчета по шета я правите песни. Да. Или това на концерта е. като дойдат и след това си говорим. Аз нямам представа. То зависи от, от човека. Дали ще го сетиш и какво ще кажеш. Точно това ще те питам. Нали си флиртуваш, Защото нали знаеш, че рока с какво свързан. Да. С жени. Да. С много жени <laughs> и с много женско внимание. Не се определяш като флиртаджия. А, флиртувам, ама не знам, нямам някакви заучени фрази, които да, да, използвам. Не е естествено това за мен. А, не си жанкар. Оценявам женската красота, нали? Харесвам с моите приятелки, даже си пращаме момичета в Инстаграм, си ги разпращаме се кефиме заедно. Нали? Такива хора обичам, мило. Чуваш ли какво говорим, момчето? Сега. да си вземем балешки, да си водим балешки и ние да го правим. Аз се кефа на такива, че си широко скорен. Да. Нямаш проблем. Моногамен или полигамен си по-скоро? Ами аз много си обичам. Мисля, че е важно да, да. да си имаш връзка с този човек, която е любовна и после ако искате си правите някакви експерименти, експерименти защо не? Кое е най-странното нещо, което си правил? Най-странното? Да. Беше свързано с, с сладолет и сметана. Добре, вече визуализирах нали? някакво нещо. Е, да, да. да. да и сладоледа и други неща и така нататък. Тройки? Да. Тройки, да. да. С да. друг мъж или Със с жени? С жени. Да. А били ли направо реверанс, примерно, да правите тройка с друг мъж? Ми не, не, не ме Ми... е кефи това. Ти, според мен, не си отида да те делят. Не, Но, така. Не. Но пък и, и тя не харесва мъжа, жени, така че. Ти си оцелял направо, нали, защото са... този човек. А, Аз сега, съм щастлив човек вече. Сега Нищо съм сигурна, че много хора отдолу ще пишат, това не е нали, формулата за успешна връзка. На мнение съм, че всеки един от нас живеем в демократична държава и можем да правим каквото по си поиска. Абсолютно. Аз съм попадала на партии, където женени двойки, и то ти говоря, женени двойки от 20 години, много години, много се обича. Искам така, такива работи правиха. О, да. А, и това нещо, винаги съм твърдяла, че трябва да се разнообрази, защото това нещо по някакъв начин спотява. Деца, вика цял живот, едва ли ще гледаш само в една посока, нали? Не може да си конска паси. Дори чисто тук да си го помислиш, пак е, пак е така че по-добре да си го правиш човек, който виждаш, отколкото да го правиш да, да отгръбам. Стиви двамата да сте окей okay с това. mm То мислиш Не? за изнаверите? Ами, мисля, че ако вече не искаш да си с този човек, трябва да му го кажеш и да се продължи на там. Няма никакъв смисъл да, да се крие и да, да се реве после и така нататък. На мен лично са ми изневерявали. И? Ами, и то беше някой скъп човек за мен, много скъп. И... Как разбра? Или? А, сама, си каза. а снимка в плаза, как тя се целува с него, беше много тъпо. Защо в фазата? Да, да, да. да. Беше... И ти я видя просто и, какво? Да, казаха да, показаха ми я приятели викам, ти си отумните. Да. Добре, това е много странно. В смисъл, а, такъв желан мъж като тебе, готин мъж като тебе и накрая някой му изнаверява. Всеки си пати по някакъв начин. Ти изнаверява ли си? Не, не съм. Винаги, когато искаш нещо да си кажеш, си казваш браво, да. в очи, няма а, такива... Абсолютно, да. Лъжи. Да, за мен няма никакъв смисъл. Просто си казвам, вече не, не, не ме е кефи това, което е между нас. А, нямаме общи интереси. Нещата приключват до тук. Ми, да. Няма такива заобикаленки, ама дай да оправя нещата, ама дай да е такова. Може би един път да е имало и след това вече знам, че няма как да се получи. Мисля, се... че се учим от грешките и... Учима се от грешките определено. Социалните мрежи на между другото, а, се случват някакви страшни неща. Там се пращат и ни гори снимки, и ни дикпико, ни... Нали. А, те ме пращат ли такива рък? О, да. да. чак и клипчета ми пращат. Последното беше в една вана. В вана? Да. Добре, това е интересно. Да. Звучи доста така. Да, красиво беше. Да, ти реагираш ли по някакъв начин? Заребяваш ли се в социалните мрежи или ами... предпочиташ живия контакт? Заребявам се, да. Ето, пишем си. Открувам. пишем Кайде, си. Е, пишем си, хора обичам като тебе. Пишем си, ме ми е забавно, защото изведнъж е така от нищото нищо, някой ти пише и направо да ти прати видео. <laughs> е доста забавно, аз се смея. Ме и... ми е леко кринч, между другото. Аль, искам да ти кажа, че неска... даже днес като се будих, имаха поне 5-6 Дик Пика. Дик Пика, да. Можа. И ти вика, хора, ще не Какво става? Да. То от някъде изведнъж ти пляска една пишка по и ти вика, добро, отрваме Нали? Да. Не, това не го, го разбирам. Междуто ма... и на месо ми го... Дик Пика да ще Да, да. Защо? Ми, не знам, и, ге, ге, геовете ме харесват. И, а, аз ти нямам всъщност нищо... имаш ли някакви... Спори си с мъж или не? Не, не. Не, не е твоето нещо. Нямам, не съм хомофоб, нямам да. нищо против, имам приятели, които са гей, но не... И мен не ме е кефи да ми пращат. А... Аз съм сигурна, може друг, че ако изкараме сега двата си телефона, ти ще имаш повече. Възможно, Колко, да. Това се бати гадното. Извратен ли си? Ами зависи. Те, не, някои хора си мислят, че да правиш тройка извратено за мен не Доста хора са има мислят. Да. да. Не мога да разбера защо. Да. Може би съм извратен. Харесвам някакви кенки работи. Аз, ако трябва да съм честна, аз обичам страшно извратени неща и като съм споделяла в, в интервюта, прено, че обичам да ме душат, да ми дори някой да ми се изпишка отгоре. Това са, според мен, е, някакви неща, които са тук горе. Нали? Да. Но като ги кажеш, е, кажеш... за мен това е извратено, да ти се изпишка. Да, да. да. Ми всеки има някакви Да, да, да. мен не ме кефи, <сък> да. не, не джъджвам. или нажен секс предпочиташ? какво? Как, Груп или нажен секс? Ами, и двете. И двете, да. Сон. Да, зависи. В това е разликата тогава между секса и любовта. Между секса и любовта. Ми... След а, секса много не ми се говори с другия човек и просто искам си правя на моите си неща. При любовта вече след това има някакъв разговор. Има ли Смете гушкане? Им? Еми, тя много обича да се гушка, а ти... аз много не обичам, аз го позволявам. Не мога да спя и някой да ме гушка. Аз също, имам страшен проблем с това. Прето, с търита, много ми е, като топло. се буда, по-нали мога да се гушкам, но през вечерта да ми е топло, да ме претесня, не мога да се... Аз съм малко като котка. Така, mm -hmm. Обичам да съм настрани, тя да е до мен в околността, нали? да не. усещам до мен, но да, да не ме пипат много. <laughs> да. Връзките между мъже и жени а, сложни ли са или ние си ги осложняваме според теб? Мисля, сложни са. Ние сме много различни същества, мъжете Скъсътно, и жените. И, сега, да. пак сме хора. и няма как да разбереш а, на другия какво му е. Все пак имаме и различни органи. Mm -hmm. И... Да спорим факт, когато си прав, си Да, мисля, че си е сложно. Но трябва да, да се говори, за да може да се Разбирате. Комуникацията ли е в а, формулата за успешна връзка, за щастлива връзка? Абсолютно, трябва да си супер, искрен за другия човек. Знаеш, какъв ни е проблема на жените, според мен? Е. Овертингваме много нещата. Почваме да, да мислим, то сега това ли иска да каже? Ама а защо прави така? Докато вие мъжете сте изключително директни, вие първо, Искам тази вечер да отида, майра е да си къде? Дори до дори да там. В смисъл да отидете да ядете китайско или да. пица. А ние жените почваме. Той сега, що иска там да отидам, mm -hmm. той не иска а, приятелите му да, а, нали, да ни вижда заедно. Какъв е проблема на жените? Не знам какъв ви е проблема и аз от години се мъча. Затова вече не питам какво ти се еде, направо казвам как... къде отиваме. Да, да, направо отиваме там. И а, забелязал съм, че и при нея тя някакви супер малки неща. Говорим за едно нещо, mm -hmm. когато имаме проблем в бандата, говорим за едно нещо и нейният проблем, тя казва, че е за това нещо и след един час разговор се оказва, че е абсолютно нещо да, различно преди месец, зато някой го е казал. И аз просто не мога да ги навържа и направо ми изривява главата. И как и може. Просто да, напускаш. Да, как Пускаш може се. толкова информация да е да, да, да събрала в себе си и да го мисли да това. Запазвам, да, да. Аз ще ми гръмна главата, ако трябва ми толкова А момичето, между другото, мисля, че е много хоро, ще се пропознат <laughs> в, в тази история и жените сме... Ам, малко сме злопаметни. Са, няма какво да уважаваме това. Да, защото, че... Ам, как си намерил път към, към твоето гадже, за да уравновесяваш нещата? Как съм намерил път към гото гадже, за да нещата? Ами, много говорим с нея, постоянно й казвам да споделя, а тя не иска. А, De. плачем и говорим там по един час, разказвам и различни неща. Според мен просто трябва от всяка една връзка да вземеш нещо и тия грешки, които правиш, да ги навържеш някакси, че да знаеш какво да правиш, какво да не правиш и да... Не знам, странно е. Още се, още се уча. Ама ти имаш дълга връзка, все пак. Да. Дългите връзки, ам, ние сме още малки. Mm -hmm. И когато сме малки, почват да ти шарат очите, защото деца викат и не си от най-сладкото от живота, почват да ти се пият, да ти нали? се... И ам, как успяваш да запазиш такава връзка в толкова рана етап от живота си, освен експериментите? Защото и комуникацията... Да, е ами за мен е много грешно да се вкарваш, особено като си млад, а, примерно 18 години, и се а, вкарват с някакви много дълги връзки, uh -huh. защото когато не си експериментирал, те вече са женени след време и тогава искат да изневеряват. Тогава пък е още по-грозно според мен, защото имаш да. вече две дечица и трябва да, да. да, даваш пример, нали, едва ли не. Затова трябва сега да опитваш от всичко, какво те кефи, какво не те кефи и накрая да намериш този човек, с който можеш да го споделиш. Да, да намериш твоето си животно. Да, абсолютно, слънцето. да. Твой мислиш... извратеняк. Какво <laughs> <laughs> мислиш за секса по-приятелски? Секса по приятелски е много... Да, много хелти нещо за мене. Mm -hmm. Помага, стига и двамата да нали, съгласни, че е точно това, защото... А... Абе, не вкарват ли много чувства? Аз, понеже не ми се случва, а, някакси винаги обичам да, да имам повече от а, просто секс. А, не се ли влюбва един и в един момент? Ами, има го. Случвало ми се наистина и то да, да си мълчат доста време преди да. Да споделят, че да. има вече чувства. Да. Ти как разбираш? Усе... То се усещат, усеща, но няма как... Да усеща се едни да. ревности, ама ти къде си, да. с кого си, а, какво правиш, то не ми звъниш, а, как процедираш в такива моменти. Еми, всеки път е било различно, зависи колко ти пука за самия човек. М -м. И според мен... Ако може да си запазите приятелството, е окей. Okay. Имало е моменти, в които нали, спираме и сме си приятели и всичко е окей. Okay. И сте имали този момент и то е някакъв бондинг нали, момент, който mm -hmm. мисля, че е доста здравословно за един човек да е преминал и през това. Да ти кажа честно, най-тъпото изречение според мен е след края на връзка или на или на просто секс и хайде да се остане приятел. Да. <laughs> Като го чуя. Неверси. И да, има си нещо, споделял си някакви интимни моменти с този човек и в един момент той ти казва да се какво, какво говориш? А, ти го става ли си приятел с някой от бившите си? Ми не. Няма да поддържа комуникация, освен да се честита е коледа една година. Ами да, не сме да излизаме. Просто, примерно, казах ми честит рожден ден и, или идват на някой концерт да ме, да ме гледат. А, има си, нали, а, това, което сте изградили. Винаги ще си го помниш и ще зазимаш уроци от него. Но чак приятели не. Аз и нямам много приятели. Колко приятели имаш ми сега нараснаха реално с, с, с групата, нали, нарасна, но най-скъпите ми приятели, те са ми от, от, детството и ми знаят моите си глупости. И си ги казах. пазиш, Да, и си ги пазя и те си ме пазят и не, не ми дават да правя, нали, тук да спра един месец да им говоря и така нататък. Казват ми нещата в очите и аз изключително много ги ценя това е много важно да имаш такива хора около теб, защото сега пак покрай славата ще има много хора, които ще дойдат и ще ти си перфектен, ти си уникален, ще издига деца вика е на пие да Готино да имаме такива хора около себе си. За Тиндър какво мислиш? Ми, там съм баннат. <laughs> Защо? Ами защото явно ба? не можеш да имаш общ профил с приятелката ти. Да. И защо на Тиндър, ако аз ще пусна запитване в Тиндър, ви. това е изключително гадно. Да, да. А да, вие си направихте общ профил за си а... Ми да. Трети за Бело... Не, за Белоп, да. За Белоп, аз Бело не мога. И аз не мога, да. А, аз съм за тройките. Подкрепям ги, но а, примерно с моето казвам, аз съм с моето казвам от 6 години. И в момента, в който му казах, че искам да направя троки, той беше такъв, дали ми пуска сега под вода? Okay. <laughs> <laughs> да, да. да, така че, момичета, ако, ако и двамата сте за, според мен, е, трябва, трябва да се да. направи. Какъв е твой фетиш? Моя фетиш? Да. Ми може би такива, дълги чорапи, стокинги и а, къси полички. Да, да, ето, да малко с Класика. Класика. <laughs> не, не, не ме е тук. А, кое е най-странното нещо, което си правила в неговото? Е, това беше със сладоледа. Това със сводоледа. Да, Нищо е по-странно не да си правил. А кое, кое е най-странното място, където си правил секс? Най-странното място, на което съм правил секс, беше в... Май в киносалон. А, в киносалон? Да, не съм много екстремен. Само рок музиканти ще си карат тук нататък подкаст. подкаст. Нали? Вие сте изключително откровени. А, рок музиката обаче е свързана и с едни други неща. Нека си го поговорим малко и сериозно с наркотици, с алкохол. Ти как си с тези неща? Ами ние в нашата банда сме доста стрейтеч, не взимаме не, не, не наркотици. Право съм трева, но не, не ме е кефи реално. Не е твоето. Да, не нещо. е моето. Мисля, че който иска да го прави това нещо, е напълно окей okay да го прави. А, Алкохол не ми е вкусно. Обичам да Mary, защото има вкусно доматен сок. Да. Искаш да ми кажеш, ти излизаш абсолютно трезва на сцената винаги. О, не, не. На рождения ми ден яко се напих там. А, да. Даже коняк е доста добре. Загласните страни ми казаха да, да. Имаме едно да си го пръскам с коняк, тук да, да смаже. Да. И Айде. пеш много хубаво. Но. но... Да, но не е всеки път да, да излезна и да, и да пия. Аз се напивам от половин бира, така че не ми е много трудно. Не държиш да на алкохол? Не, въобще. Ти си направо много чупиш стереотипа за, за джеш. Ами има повече... много калории в алкохол. Ти остави, че има калории. То, аз като съм ходила на някакви рок фестивали, човек, те изпиват с литри. Така да. И то не е приятно да една биричка. Те прекаляват, оливат да. се, то е нещо в пол. И в последно бях на Disturbed, мисля, че мирише на кос, на бира и на пот. Да. Ам, а мисля, че и това някакси отбусква малко а, аудитората. аудиторията. Те са пратени по-голи, беше това, където да. се блъскат да. Как може да се оправи според теб това? Еми, не знам дали може да се оправи. Те се кефат да. да... Ти кефаш ли с такива работи? Ми, примерно, дори. Погото понякога влизам. На наши концерти, като имаме, аз го слизам от сцената и влизам. Идицираш, да, а, но... Не знам. Нямам ням проблеми с потни метали. В крайна сметка, да. това е част. Трябва да се раздаваш. Енергия е голяма. Препоръчвам на абсолютно всеки, който не е ходил на метал, метал концерт да отиде, защото е, енергията е трубката, нищо общо. Трупката с... енергията няма нищо общо. Аз ти справих я малко. Аз съм била на Аксепт, на Джурас Прис, на, на Disturbed. Хората там Uh, как да кажа, не за да отиш в един по-фоку, по пак се кефът, обаче, днес да. там всички пеят, радват се, пияни са, разбира се, но, но съвсем да. различна енергия. Има идиоти, които, разбира се, правят простоти да. и са отишли да, там, всякакъв. като на футболен матч да се бият, но... Има и такива, но според мен на навсякъде. Бързо ги оправят. Да, бързо, и и не... да, бързо, бързо, бързо да. приключват. Задавам три въпроса на всеки един мой гост mm -hmm. и първият от тях е с коя известна личност никой не би написано на една маса. Никога не бих седнал на една да. маса, Известна личност. А Волен Сидоров. Няма да питам защо. защото да. Щото е... Да. да. С коя известна е личност би правил секс? Някоя селебрити кръждат се викат от малък ти е мечта. У uh. mm, от малък. Мале е сега колко личности ми излизат в съзнанието. Марго mm. Роби е много яка. С нея. Или па с... Uh... Не ме казвам Меган Фокс, защото тя сега много не ми харесва с Машин или и тия неща. Е добре. Анджелина Джули също. Да. Ай, Анджелина Джули мисля, че жените е <laughs> <laughs> Всички. С коя известна личност би създал семейство? Известна личност би създал семейство. Хейли от Парамор. Uh, ей, добре. Да, тя изглежда хво... като е бати пич. Да, изглежда супер и широко скроен. Да, но не... No, да. не нормална маска. Да, да, да. Ти е, тренираш, споделима, че тренираш. Да, бил съм Колко даже... често е, каза, че си завършил и е, спортно, спортното. Да, на ЦСК. Спорт... ЦСК? Да. Стига вече. Да, и ти сега си мислиш за футбол, аз да, футбол сега не гледам си, Да, директно си асоциира го с футбол. Не. Не, не, не гледаш футбол? Не, не ме е кеф. А кой е твой спорт? А, лека атлетика беше моят спорт, mm. да. Даже съм бил в националния отбор, даже съм бил шампион там, доста пъти. А това не го споделяш повече? Ами споделям го, даже и на визитката ми там в ГОСА го, го имаш. Да, ама да. трябва да се бута още да. в тази насока. Мисля, да? че спорта в България е много, много силни спортисти има, но се обръща изключително много внимание на футбола и не, не, се дава... Мисля, че само на футбола се, се обръща внимание. Да. А, при мен беше Александър Фейгин, който беше от, в игри на водата и тя е фигуристка, фигур... фигурно празнане. И тя ми се подари, че почти всички пари всъщност от държавата ти идва в футбола. Абсолютно. Което е много тъжно, защото аз съм визала тук мисля, че в София има една зала, която е за лека атлетика и, и вътре се падаха, в смисъл музаката да, падаше, което... Течево, аз Не знам да. как тренирате. На Това е националният стадион. Така ли? Който описваш, да. Да, националният. А, а, ние като тренирахме, зимата, като имаше матч, затваряха закритата писта, за да може да имат вечеринка, слагат маси, а, покриват всичко телевизори и те вечерят там и ти нямаш, няма къде да тренираш, а хората се готвят за състезания. И просто някакво се направи. И никой нищо не прави. И не дават пари. Аз съм бил примерно 4 години а, шампион на, на България, като съм бил а, юноша. И а, единствените неща, които с, а, са ми дали, е баща ми да ми купи всичко. Никой нищо не ти дава, а има такива страхотни таланти. Със сигурност, да. И не знам, има рекорди, този... които сират от преди аз да съм се родил и не знам защо не им пука. Това ли те отказва от спорта? Абсолютно, да. Би ли се върнал в спорта, пак или не? Не, не бих. Имах Като малък имах предложение даже да хода в колежи в Америка и аз отказах, защото е, българия. Да. И така не съжалявам. Не съжалявам, но не се дава това, което трябва да се даде и което хората заслужават. Да, аз го казах, Александра, като беше тук. Силно се надявам и вярвам в бъдещето, че само абсолютно всеки един спортист, който е не само добър, който има желание да се развие и да прослави страната, защото в крайна сметка, ти като тираш, ти отиваш с Трибагрения към е. да. А, да се създават а, основи, да, да има зали, да има а, да мога да се ходят на спортни лагери, защото Белмакен не е да. в особено. Белмакен баща ми е а, биш спортист, да. много добър. И, и, той ми разпраши легенди за Бел и да. Аз дето не съм в тази тая среда съм чувал. Ами да. силно се надявам и вярвам в, в Боришто на България. Ти гласува ли да. на, на последните избори? Не. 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 Аз се гласуваш ли сега? Аз защото... никога не съм гласувал. Стига бе. Да. А защо? Ами, мислех си, че равно Леми Килмистър е казал но всички политици са еднакви, всички са задници и нищо няма се промени. И не, не ме интересува много политиката, но имам приятели, които ми обясняват някакви неща, защо трябва да се гласува и не знам, ще видим следващия път, дали ще ме навият. Сега ми един последен въпрос. Ако беше министр-председател, кой е първият закон, който би вкарал в Конституцията? Никога не бих бил министър председател Хипотетично. Първият закон... Ам доживотен затвор за убийство на животно. А също между другото. Това е нещо, което сега наскоро имаше в новините един човек с едно животин, че се беше да, подиграл, ние... и това нещо ме побърква и мисля, че когато убиеш животно, мога да убиеш човек. Да. Това е даже да. за мен е едно и също. Да. Да. Благодаря ти за това интервю. Беше ми изключително приятно. Имаш ли въпрос към мен? Винаги давам на, на, гостите ми един въпрос, който мога да ми зададете Въпрос към теб. Да. А били дошла на наш концерт? Разбира се, да. Но Даже 18 да. На 18-ти сме дадеш. в Строежа. На 18-ти? Да. Добре, но съм наистина, наистина ще очаквам покана. Може да направиш това твоето интервю, е, да го правиш в... В пас. Да, е така да, да. го направиш да, Не знам хората церкв. там как ще ме приемат. за трябва, трябва, да кажеш добра дума за да, мен. Да, ще кажа. Нещата ще се случат. Благодаря И наистина за това интервю, хора. Последайте ни. Оставям всички социални мрежи на Ник долу в описанието. Оставяме и а, линка за песента да я слушате. Много яка песен. Аз се слушах един път, но обещам ще слушам втори <пълзи> път. <пълзи> и така, чао!